на всички, казвам се Кристиян Тодоров и днес в третия епизод на Академията ще ви представим светът на тениса. И за целта съм поканил за мой гост Петя от острова на 100 гривни. Здрасти, Крис, благодаря ти за поканата. Радвам се, че имам честта да съм точно аз твой гост. За нас е удоволствие. Представи ни се, ако искаш, с няколко думи за себе си, за пътя, който си изминала като тенисист, треньор. Казвам се Петя, на 31 години съм. Тенис треньор съм от няколко години. Била съм състезател като малка. Тениса е в кръвта ми цял живот. И се радвам, че сега имам възможността да предавам тази страст и на своите клиенти. Добре, разкажи ни за началото. Как започна всичко? Началото, всъщност спомням си, бях доста малка, когато дядо ми не спираше да гледа тенис и реално покрай него и аз се запалих. Страшно много ми харесваше. И тогава майка ми реши да ме запише на тенис. Бях на 8, което за тениса да кажем, че е сравнително късно да започнеш за някаква професионална кариера. Защото, не винаги, но повечето състезатели, които достигат топ ниво, започват на 3,5-4. Тоест в тази гледна точка е късно. Не е казано, че не може да стане. Това е малко след прохождането. 3,5-4. Да. Реално и за това има и много по-лесно да научат всички тези неща, които после ще видиш, че не е толкова лесно като движение да направиш, просто защото ги нямаш като навик. И така майка ми ме записа на тенис, страшно много се запалих, доста бързо напреднах, след което се картотекирах, играех по турнири и на малко по-късен етап, всъщност заради здравословни причини ми се наложи да прекъсна тениса. Травма? Не, по-скоро някаква друга болест, която трябваше да... просто да нямам физическо натоварване. Интересното беше, че тогава всъщност си спомням, дядо ми плащаше тениса всеки месец. Тогава беше 150 лева на месец, тогавашни пари. Реално от сегашна гледна точка ми се струва много ефтино, но тогава си беше доста трудно. И така, това са ми най-ярките спомени, когато започнах да играя. Тоест, той е твоя герой в тази история? Той помогна да се осъществи тази моя страст. Дядо, ако гледаш това, много ти благодаря. Какво се изисква, за да си най-добрия в тениса? Може би няма едно нещо, което да се изисква конкретно, но нещо, което аз съм забелязала при най-добрите, наистина най-добрите, има някакъв много голям хъс и не е таланта, не е хардворка, по-скоро е това да не се отказваш и наистина да си 100% отдаден на това нещо, даже до някъде маниачен, бих казала. Спортна злоба? Също, спортна злоба, да. Но определено виждам състезатели, които са на топ ниво, първите 1, 2, 3, че те имат нещо повече от всички останали. И то е точно това нещо, да не се отказват, да се борят до последно, да имат хъс и да са вманиачени в това, което правят. Често ли се случва хората да започват и защото виждат, че е трудно, например, да се откажат? Защото един от принципите на Академията е дисциплина. Ние можем да имаме воля, но ако нямаме дисциплина, крайната дестинация няма да бъде достигната. И за съжаление в много спортни дисциплини се получава така, че хората, когато срещат трудност, те просто се отказват. Срещаш ли го и в тениса това нещо? Доста често срещано е в тинейджърската възраст деца, които имат определено качество и би могло да се получи нещо от тях, да се отказват точно заради липсата на дисциплина, защото това е възрастта, в която реално почва да те вълнуват много други неща, излизания, приятели, скъпи вещи и така нататък, лайфстайл. И в този момент, ако успеят децата да поддържат тази дисциплина, на която ги учи спорта, това е нещо, което е така решаващо дали ще могат да продължат и да тръгнат по стъпките на професионалните състезатели вече на по-високо ниво. Често пъти се случва така, че спорта ни изважда от тежки емоционални състояния. Този ред на мисли, ти имаш ли своята драматична история? Истината е, че да, и много силно вярвам, че спорта помага. Много добър терапевт е наистина, защото ти си тук един час, в който не мислиш за абсолютно нищо друго, си фокусиран върху това, което правиш.
А това на днешно време е доста голям лукс, да имаш един час на ден, в който да си извън главата си, мислите си, свързани с живота, бъдеще, минало и така нататък. Моята история, по-скоро тенисът като треньорска професия ми помогна да излезна от доста тежък бърнаут от другата ми работа, тъй като аз имам собствена компания, свързана с маркетинг и това ми е основното и образование и дейност, която имам, но работата в нея в един момент ме докара до състояние, в което бях в много тежък бърнаут, граничещ с депресия. И в този момент тениса наистина ме спаси. Така че препоръчвам на всички, които изпитват някакви емоционални трудности, да опитат някакъв спорт. Може да не е тенис, но да е нещо, което просто ги държи фокусирани един час в тук и сега, в настоящето. Това, което правят на момента. Добре, аз съм абсолютно начинаещ, никога не съм спортувал тенис. Да направим някаква тренировка, която е като за начинаещи. Ти водиш тренировки на деца, нали така? Не само на деца, имам и любители възрастни, така че супер. Айде да пробваме, ако искаш. Ти какво каза? Носиш ракети? Да, аз съм се подготвил. Добре. Дай да видим какво имаш. Тия са баща ми. Той каза, че е играл тенис. Шегуваш ли се? Що бе, какво? Баща ми каза, че е много хубава. Просто е ретро ракета за тенис, според тебе. Така ми каза баща ми, смисъл може. Добре, да пробваме с нещо малко по-съвременно, искаш ли? Или поне да е за тенис, не за федербал. Това е за федербал, така ли? Да, така ми се струва. Защото гледам дръжка, мрежа, то не е ли също? После ще ти дам да пробваш, ако искаш. Накрая на урока ще пробваме и с нея. Иначе Бабо Ад България специално предоставиха една истински мъжка ракета за теб за първия ти урок. Така че заповядай. Цвят нямаше ли? Има. Или да ми е на късмет. Айде да видим. Ако ти се получи с тази, сякаш ще може да играеш. Добре. Гледал ли си тенис? Интересуваш ли се? Знаеш ли правила? Нищо не знам. Нищо не знаеш. Добре. Тази линия се нарича сервис лайн, но по-често треньорите наричат Т линия, защото тя си прилича на Т. Странични линии, основна линия, коридори. Казвам ти го, защото много често по време на тренировката ще ме чуеш да казвам иди на Т-то, иди на основната линия, иди на мрежата. Ще го запомниш. Така. Сега, на този етап ще учим първите два основни удара в тениса, форхенд и бекхенд. Така. Първо да се научим как да държим хилката. Опа! Направо като чуя хилка някой да казва за ракетата и все едно ми дращи по мозъка. Добре. Така, това е ракета. Основното нещо, което трябва да знаеш, е, че ракетата се държи по различен начин за форхенд и за бекхенд. Доколкото виждам, ти си левичар, държиш с лявата ръка, нали така? Добре. Значи... Аз гледам ти я държиш по същия начин, правилно? Горе-долу, да. Сега, когато си начинаеш, примерно, и все още не можеш да усетиш точно как трябва да държиш ракетата, в началото, като започваме, може да направиш това упражнение. Сложи си ръката отдолу, пръстите да не ти пречат. Това важи и за всички, които ще започват да играят тенис. Това е много подходящо упражнение, за да разберете как всъщност трябва да държите ракетата на форхенд. Плъзгаш пръстите долу на дръжката и само затваряш. Точно така. Това ти е правилният хват за форхенд. Добре. А това ти е позиция на готовност, както си държеше отдолу дясната ръка. В момента, в който видиш, че топката идва отляво на теб, това означава, че трябва да играеш форхенд. Първото нещо, което трябва да направиш, е да замахнеш. Как замахваме? От тук дясната ръка избутва ракетата, така че дясното рамо да сочи към мрежата. Добре. Едновременно с това правим крачка. И ръцете се разделят. Само, че тук тук не я държиш по този начин, а по-скоро обратно. Ракетата трябва да ти бъде като... Ракетата не я държиш по този начин, а леко завърташ китката. Ракетата да ти бъде като огледало. Да се оглеждаш в него. Тук малко сви ръката, точно така. Дясната ръка трябва да сочи към топката, която идва срещу тебе. Малко си приклекни с краката, не е болезнено на този етап. Добре. И какво казахме? Ръката трябва да отиде до къде? Аз това няма го запомня 100%. Кое няма да запомниш? То е елементарно. Не си ли се родил така научен? Добре. Добре. Сега тежестта
Реално, чакай, че аз съм десничарка и трябва да сме на ръката. Тежестта е на предния крак. Не седиш наведен назад. Не, защото аз в момента мисля за ръката, дали ми е правилно. Да, имай предвид, че тениса по принцип е един от най-трудните спортове, защото наистина има много неща, за които трябва да мислиш. Точно за това. Но когато го практикуваш, защото викаш кръка напред, приклекни и аз гледам дали ръката ми е правилно тук разположена. Да, аз ти обяснявам сега просто горе-долу да схванеш за какво трябва да мислим, после ще го упражним. Аз се уча в движение, в принцип. Фащаме ракетата в позиция на готовност. Ако не си сигурен точно как трябва да я фанеш, какво правиш? Хоп. Погалваш я първо. Да, затваряш пръстите, точно така. Избутваш дясната ръка, за да стане рамото към мрежата. И заедно с това избутване, стъпка напред. Айде, покажи ми го. Хоп. Предния крак леко свит. Не чак толкова. Просто да си в абсолютен баланс. Аз клякам за да се засиля, не за друго. Добре. Айде, замахни сега назад. Добре, секунда. Дясната ръка избутва точно така. Момент. Така. Гледаш към топката, която идва към тебе. От тук, да, супер, давай нататъка. Свиваш ръката вече, точно така. И след удара, ето гледай момент. Заставам срещу тебе, защото да ти съм със същата ръка. След като си замахнал, след като удариш, хоп, дясното кръче отива напред. Ясно. Или най-малко просто повдигнеш пръст до петата. Хоп, ето. Добре. Заставай сега, ще пробваме с няколко топки. Аз ти пускам топка тук до тебе и ти трябва да я удариш. Малко по-натам, ако можеш да идеш. Тук на тето застани. Добре. Айде, пред тебе ракетата. Има риск обаче. Спокойно. Право го виждам. Дръж си в позиция на готовност. Не, камерата. Да бе, аз това го разбирам. Давай, не се разсейвай. В позиция на готовност, което означава тази ръка е отдолу. Така. Айде сега с дясната ръка избутваш ракетата, така че рамото да застане към мрежата. Супер! Пускам ти топка и ти трябва да удариш. Само не казвай кой те учил, моля те. Петя ме учи. Давай, връщай се. Добре. Пак. Аз да не удара камерата, не? Винаги от някъде се започва. Да, мисля да не удара камерата. Да, разбирам. Хоп, завърташ се. Точно така. Тази ръка сочи топка. Супер. Айде. Хоп. Добре. Ама после не се шляеме по корта. Аз си готов за следващия удар. Добре, дай пак. Айде пак. Давай, изпутваш. Тежестта ти постоянно е на задния крак. Точно това го прави сложно, защото в момента през центъра на тялото. От тази стойка, аз сега си казвам така, ръката ми насам, аз този крак трябва да го дам напред, обаче тази ръка трябва да седи тук сгъната, тази да сочи напред и Да, доста неща. Да. Гледай как си държиш ракетата. Това за момента ти е най-правилното. Точно така. Този палец винаги хоп, затваряй от тази страна на ракетата, да не е отгоре. Държи ви цялата ракета. Добре, завъртаме. Замах, точно така. Не стискай ракетата. Така. Удар. Добре, опитай се след удар ръката да отиде чак до рамото. Все едно малко да се прегърнеш. Добре. Пак, още един-два. Добре, завъртаме се. Точно така. Добре, дай още един. Айде, супер се справяш. Добре, дай пак. Чакай малко. Замахни. Защо? Така. Да видя как си замахнал. Нали се разбрахме. Тук ракетата, когато стигне тук, кордажа не гледа нагоре, защото топката ще излети нагоре. Да. Напред. Айде, супер. Да. Давай, завърташ се. Видя ли какво стана? Айде, още два удара и минаваме към следващия. Към беки. Тук ли ще пускаш добре? Да. Избутваш. Добре. Чакай. Лебедово езеро. Добре, айде пак. И после не я размахвай така. Искам като удариш ракетата да стигне до рамото и да останеш така. Добре. След удара. Айде. Готов ли си?
Гледам дали съм оцелил. Ама не гледай дали си оцелил, а като удариш топката, искам че е така. Добре, айде, ще пробвам. Да останеш с ракетата на рамото. Айде пак. Добре. Айде. Така, не стискай ракетата толкова много и още тук си я завъртял. Айде. Давай, завъртаме. Оператора. Добре. Айде, дай. Да става бързичко, виж. Добре. Добре. Айде, готов си. Добре, айде. Давай. Добре, това беше По-добре, по-ниско, нали? Ама не дей после да размахваш тази ракета като малко дете. Айде, пускам. Добре, браво, един хубав удар. Топ. От 10-тия удар го направи. Да. Сега минаваме към бекхенд. Това ти е другия удар, реално. Лесна работа. От дясната ти страна. Сега. Въпреки, че от дясната страна ти държиш ракетата пак с лявата ръка. Да, си викам дясната страна, Добре. че трябва с дясната ръка, ама... Иде в позиция на готовност. Как беше? Как съм готов? Как ти показах преди малко. Хоп, държиш си за форхенд. Добре. Така. Сега обаче разбираш, че топката идва от дясната ти страна. Първото нещо, което трябва да направиш е с дясната ти ръка да завъртиш ракетата в ръката. Не си въртиш лявата ръка, а виж, завърташ ракетата в ръката. Само ракетата. Ръката ми не мърда лявата. Аз виждам, че твоята мърда. Тя, защото дясната я върти. А трябва да завърти само ракетата, не да завърти ръката. Аха, ясно, разбрах. Тоест така, Така, си и я... сега лявата ти ръка завърта. Така, да стане като чук, се едно държиш. Разбрах. Добре. И сега сваляш горната ръка долу. Само, че не я фащаш така, а просто слагаш ръката и затваряш пръстите. Добре. Добре, фащаш си ракетата. Добре. Точно така. Дясната ръка завърта ракетата в ръката ти да стане като чук. Така. Добре. Добре така. Си е фанал. Да, ти си е фанал малко по-завъртяна, което... Така. Сега от тук дясната ти ръка изнася ракетата назад. Точно така. И стъпваш напред. И вече си завъртян с рамо към мрежата. И от тук дясното рамо издърпва назад и тръгваме напред. Давай, покажи ми го да видим. Добре. Айде, почваме от позиция за готовност, върташ се ракетата. Добре, изнасяш назад сега, изтегляш назад. По-нагоре. Не чак там. Я да видя. Така, това лакът. Да. И от тук десният лакът. След като... Малко рано, защото съм стала. Десният лакът издърпва, стъпваме напред. Точно така, да си стабилен. В тениса много е важно да имаш баланс. Винаги. Така, изтегляме назад, пренасяме тежестта на предния крак, удряме и ракетата продължава над главата. Не тук настрани, а над главата. И гледа надолу. Айде да пробваме сега с няколко топки. Заставаш в средата. Фащаш си правилно ракетата. Така. Айде изнася. Издърпваш назад с дясната ръка. Настъпи напред с крака. Малко по-напред. Към мене по-напред. Леко. Не чак толкова. По-назад. Така. Айде широко, за да си стабилен. Трябва като те бутна да не мога да паднеш. Добре, пускам ти топката. Добре, обаче къде казахме, че трябва да свършва ракета? Горе, над рамото. Айде пак замахваш. Горе. Много нависоко си замахна. Просто я тегли назад. Добре. Хоп, така. Спри. Много си замахна. Чакай малко. Така. Ракетата, виж, гледа леко надолу. Не е така, защото пак ще излети нагоре топката при удара. Леко надолу. Тук си я дръж. Малко по-нагоре. Още малко. Така, с палеца и с указалица реално. Не с цялата ръка. Давай, издърпваш, точно така, спри. Давай, гледаш топката, удар. Добре, ама пак ти свършва ракетата долу. Нали това ти казвам? Мисля едновременно за няколко неща. Виж,
Заставам също, да ме видиш. За да ме виждаш със същата страна, с която ти играеш. Издърпвам нагоре и назад, стъпвам и от тук палям ракетата надолу и тръгвам. Да удара тук пред мен е топката и вече ракетата свършва тук горе. Ето. Хоп. Ясно. Ела от тази страна да го гледаш. Гледай го срещу мен. Замахвам. Горе ракетата. Тя гледа надолу. В момента твоята гледа нагоре. Твоята беше е така, Правилно. Да. Още малко, чакай. Така. Изтегляш нагоре. Обаче лактът ти да не е забит в тялото. Горе я. Горе лактът. Точно така. Стегляш надолу. Така. Тук ракетата слиза надолу, тръгва напред, от двете ръце се разделят, само че тук в тази ситуация трябва да се изчетка малко. Тенисна маса. Подобно. Там съм добър, признавам. Добре. Горе-долу е това, виж. Хоп, слиза надолу и от тук изчеткваме. Представи си, че е това трябва да се случи. Айде, застани пак. Така, лактя ми е горе. Да. И сега издърпвам с лявата ръка, т.е. твоята дясна назад и от тук тръгва напред. И трябва да свърши над главата ракетата. Хоп, да се получи изчеткване на топка. Айде пак. Добре. Замахваш си горе. Така. Не си хванал правилно ракетата в момента. Така. Айде горе. Добре. Малко я подсече много, но нищо. Влезна. Това беше важното. Това беше готин удар. Гледаш топката. Дай пак. И ракетата да свършва над главата след удара. Айде, изнасяш назад, точно така. Чакай малко, прави си хвата. Това се нарича хват. Не си е хванал правилно. Така още малко. Добре. Не чак толкова много. Така. Давай, изнасяй назад. Не. Ама не си сменяй хвата след това, след като веднъж си я хванал правилно. Ти после леко си я завърташ. Така, сега завърти. Така. Айде, готови сме. Изнасяй назад. Пускам. Удар. Добре. За да е ръката да ти отива нагоре, над главата да свърши удара. Виж, това да се случи. Аз сега не смея тук да го пусна това, защото... Не го стискай толкова. Добре. Това искам да направиш. Попитай. Така. Това трябва да се случва с удара. Хоп. Добре. И да свърши тук над главата, ракетата да гледа надолу. Айде, изнасяй назад. Добре, това беше много по-добре. Айде още един-два. Също аз мога да играя, просто се правя през цялото време, не го ли излиза? Личи си. Давай, назад. Айде. Малко хвата. Така, добре, изнасяме назад. Много назад си изнесе. Така. Изчеткай я малко. Виж. Хоп. Айде. Лекичко, не е нужно да е с 300. Айде. Ще пробиеш залата. Давай пак. Замахче. Удар. Супер. Чай само да видя как се фащаш. Точно така, фащаш си за фор. Така, дясната ръка избутва ракетата. Завърташ се, точно така. Айде. И удар. Браво, бе! Ти си готов. Айде Видя ли си какво става? Просто 3 удари и съм готов. Още един. Само, че не се завъртя, а само стъпи настрани. Първото и основно нещо е да се въртиш с рамо към мене. Аз си е мой стил. Айде, давай да видим това. Добре. Пази главата! Айде пак. Завърташ се. Тупка. Удар. Добре, айде. Ще ти го простя, може би. Давай. Не ти ли беше там операцията? По принцип съм свикнала и се паза, ама много съм близо сега. Ти просто защото не очакваш да оцеля за това? Да. Разбира се, ти не че се правиш. Добре, айде стой стабилен докато удреш. Завърташ се. Добре. Опитай се. Ама, да би ли ги даваш много... Ами ти трябва да се раздвижиш малко, да не мислиш, че няма... чай сега тут. Завърташ се. Добре. Завърташ се. Удар. Браво. Даже. Айде пак. Завърташ се. Айде сега бекхенд малко.
Айде. Преси, нали не фащаш къде отиват топ? Тя само хубавите кадри. Да. Че съм оцелил. Така, изнасяш, да. Айде. Добре, ръката да свършва над главата. Добре. Завърташ. Над главата. Да я изчеткаш. Айде, четкай просто топ. Това е. Малко по-добре. По-нагоре. Повдигни си ръката след удара над главата. Ма така се чувствам като от Лебедо до езеро. Изчеткай я и дигни над главата. Добре, давай. Добре. Само да изчупим стъклата, че ще ни Той убият Мирен после. не се върти толкова. Замахваш, удар. Дай малко по-лекичко, не е нужно да е с 360. Какво правим? Живо включване. Ръката да се дига над главата. Нали оцелих? Айде. Айде. Ле. Да се чувствам Мрежата. Спортна злоба. Ела тук на мрежата. Искам сега да се опиташ да направиш това. Изнесъл си назад. Така. Това да се случва. На мрежата. Лекичко. Ела малко по-близо и в профил. Завърташ. Стъпи напред с левия ти край. По-насам. Да, обаче аз като го мисля това движение и сам мисля за движението, докато топката, когато идва, нямаш време да мислиш. Затова трябва да мислиш, докато ти стане механично и после спираш да го мислиш. Аз създам навик. Давай. Хвани си прави. Да. Това е раз. Точно така. Давай. Хоп. И ракетата се дига след удара нагоре. Добре, дай пак. Ще ми щупа ракетата. Няма. Добре, няма нужда от толкова сила. Лек. Хоп. Добре. Хоп. Айде да пробваш с топката. Кое е по-трудното? Бекхенд или бекхенд? На всеки различно. Но форхендът ти е по-силният удар по принцип. Добре. Давай. Дай пак. Изнасяш назад. Добре, малко по-добре. Дигни нагоре леко. След удара. Ма ти направо е така се извърташ. Стой стабилен, виж, удрям и съм си стабилна. Това е от навика, дето ти казваш точно за форхенд. Моля? От където ти казваш за форхенд. От това е. Добре. Сега какво? Сервис? Сервис, сервис малко по-нататък да пробваме. Искаш ли? Що не е ли част от Първо да тренировката? схванеш първите два основни удара. Сервиса е, може би, най-трудният удар в тениса и смятам, че е малко повече време. Тоест за начинащи никога не почват с това, или? Не на първия урок. Да не говорим, че може би трябваше първия урок да е само с форхенд, докато усетиш нещата, а не да сменяме и двата удара. Добре, както прецениш. Така че предлагам сега да пробваме малко да разиграваме, за да надградим на днешния урок, защото реално това е готов съм. по-важното. Айде сега форхенд. Добре, опитваш се да ги даваш в мен, за да можем да разиграваме. Добре. Замах. Хвани по-надолу ракетата. Тапата да ти бъде в ръката. Замахваш. Удар. Добре, върни се пак. Замахваш. Удар. Реално в момента, в който топката докосне моята ракета, ти трябва да започваш да замахваш. Давай. Добре. Видя ли какво стана? Доста по-добър удар. Айде пак. Удар. Айде пак. Хоп. Давай. Завърташ се и пред тебе удар. Крис, какво правиш? Събирам топки. Събирай ги на ракетата, какво си ги слагаш в тениската? Едно време за джанки с ракета ли ходихме? Колко време му е необходимо на един човек от напълно начинащ да достигне нивото да играе поне аматьорски тенис? Истината е, че няма еднозначен отговор. Тук много зависи от нивото на физическа подготовка, на двигателна култура, на мотивация. Най-вече също на така мотивация.
Ами не е точно така, защото има хора, деца са супер мотивирани, обаче просто нямат двигателната култура и преценката спрямо топката. Това е, може би, най-трудното. Кога трябва да спреш, кога трябва да тръгнеш. Това са неща, които са най-трудни на всички любители. Добре, обаче в същото време има хора, които имат физически данни по рождение, но в същото време нямат мотивация. Така че дори аз да нямам данните, ако съм достатъчно мотивиран, ще направя всичко по силите си, за да се науча. Да, просто има хора, които са много мотивирани, просто не им идва отвътре. Ясно. Освободен се по физическо, така да кажем. Имаш ли си любима марка ракети? Аз мисля, че то си личи. Баблат за мен са най-добрите ракети. Честно казано, избора на ракета, между другото, не е за подценяване, защото преди да си смена ракетата, ме боляха китките и имах контузия от старата ми ракета. Тоест, и откакто започнах да играя с техните ракети, нямам абсолютно никакъв проблем. Тоест, не подценявайте избора на ракета. Наистина от съществено значение и може да предотврати контузия. Ако искате, може да ме последвате в социалните мрежи, да ми пишете на лично съобщение за часове или каквито и да е въпроси, свързани с тениса. А и има и голи снимки в моя Инстаграм. Наистина? Не знам. Разглежда. Ще отвориш и ще видиш. Ако ви е харесал този епизод, може да последвате Академията в социалните мрежи и ще се видим отново в следващия епизод. Какво време е необходимо, за да можеш да достигнеш ниво? Бе, какво ти става? Добре, какво беше? Откъде да започна? Аз вече забравих какво беше. Добре. Това ще го има накрая. Фейл, ама не заради мене. Добре. Така. Първо да се научим как да държим хилката. Опа. Пускам ти топка и ти трябва да удариш. Само не казвай кой те учил, моля те. Петя ме учи. Давай, връщай се. Оператора.